Вало видео. Най-доброто видео. На трамбуката с ръцете на оркестъра Георги Георгиев, Котренцето, град Дупница. На Тепчето, не така по-малкото Котренце, Милчо Илиев, град Дупница. Паскалир, Севдерин, Пляк. Лошото момче на квартал Христо Ботев, на китарата Димитър Ночев. Яшо Ночев! На клавишните инструменти маестрото Тошко Христо Ботев, град София. И така, искам да представя солистите на оркестъра. Най-малкият член на оркестъра Оги Кобрата, щат на факултета, само на 16 години и 9 месеца. Моя скъп колега Васко Георгиев, град Ихтиман. Зона чест. И не така искам да ви представя черешката на тортата. Нека да дойде на средата Васко или от другата страна. Черешката на тортата, която днес има рожден ден. Нека да ни бъде жив и здрава Зоя Щерева. Благодаря, благодаря. Да живи здрави чурбаджията. Благодаря много. Не на последно място искам да поздравя най-добрата уредба, най-доброто звучаване Герман Захариев. И най-доброто видео Вало Студио. Дойде ли време и да представим и нашия шеф на оркестъра, нашия колега, най-готиния Светослав Захариев, град София! За мен е чест, дами и господа, тук да бъдем и да ви веселим заедно всички, да направим едно шоу или хубав купон. Заедно, нека всички заедно да се веселиме за вашето добро настроение, ще се погрижим ние от оркестър Тик-ток. Готови ли сме, момчета? 1, 2, 3, 4, айде! Let's go! Let's go! Okay, dicen que tú eres hey, tu Champions Liga, OTMM, hey. Okay, dicen que tú eres hey, tu Champions Liga, OTMM. Okay, dicen que tú eres hey, tu Champions Liga, OTMM, hey. Okay, dicen que tú eres hey, tu Champions Liga, OTMM. We will rock you. We will rock you. We will rock you. We will rock you. Tick-tock, tick-tock, tick-tock. Champions Liga, OTMM, hey. Okay, dicen que tú eres hey, tu Champions Liga, OTMM. Okay, dicen que tú eres hey, tu Champions Liga, OTMM, hey. Okay, dicen que tú eres hey, tu Champions Liga, OTMM. I'm a MMA, hey, I'm a MMA. И така започваме, приключихме с снимките, абитуриентката да заповяда тук да дам сега. Най-доброто видео.